Казвам се Цоню Колев. Фирмата ни е Виктория. Занимаваме се с изкупни дейности и превози. Започна да се занимавам с изкупи с едно малко багерче, беше един тон, после тон и половина, беше други марки и вече исках да си купя по-голям багер, около 2 тона и половина, 3 да кажем. И поинтересувах се така в интернет пространството и няколко от мненията бяха, че такива мерци са на мини багерите и мен това ми беше достатъчно. И си свързах се с хората от НКМ България и те ми дадоха ми оферта. Такеучи работя от миналата година, февруари месец. Купих ТБ 325R. Исках багер с минимално изнасяне, да може да се работи близко до стени, до огради. Инвентара имам чук, 4 кофи, мулчер има багера, има и хидравличен свредел. Доста добре работи багера, има добра сила на копаене. За машина, която е с минимално изнасяне, вътре доста широко. Голям човек съм, вътре доста комфортно се чувствам, доста мощна е хидравликата, доста добре се справя. Значи, имах тук скоро един обект, който къртихме едни бетонни плочи и не се наложи да ползваме чукът. Извадихме ги с кофата. За една година 700 часа направих. През тези 700 часа само сме обслужвали, нито масло съм доливал на мотор между обслужванията, нито нищо. Верижният товарач, след като видях багера, какво представлява самия багер, такелче, то нямаше колебания, нямаше чудене каква ще бъде марката, просто модела какъв ще бъде. Спрях се на TL8R2 с хидравличен мулчер, с кофа, с палетни вилици, защото той е с high flow, с висок дебит на помпата. Аз исках висок дебит заради хидравличния мулчер. Доста сериозна работа върши машината. Има, да ги наречем, гори, в които влиза и след себе се оставя поляна. Машината има 3 хода. Най-бавният ход, меко казвам, все едно съм на някой много голяма фадрома, все едно съм седнал и няма да превъртат вериги, няма да се чуди. Спокойно може да товари и по-големи камиони. Вътре доста е комфортно, широко, има си климатик машината, има си камера задния ход. Едно от най-хубавите неща на този товарач е вратата, която се прибира навътре. Значи, по всяко едно време може, по време на работа вратата не е нужно да бъде сваляна. Ето, просто се отваряме и си работим. Когато за по-добър контакт с хората, които работят на обекта. До сега най-важното, което е, че машините, нямам проблеми с тях. Всичко си работи като швейцарски часовник, само че в случая японски часовник. От НКМ съм изключително доволен. Когато за първи път се обадих, се свързах с хората от НКМ, бях впечатлен от тяхната отзивчивост. Много подробно ми беше обяснено всичко. Не съм бил подведен до сега по нито един въпрос, който съм задал. Винаги, когато съм звъннал, дори и в почивните дни съм звънял, винаги са ми отговаряли хората. Също и за обслужването. Идват хората, обслужват машините бързо, качествено, няма никакви проблеми и ядови и се разправи. Ако си закупувам друга техника, пак ще бъде от НКМ.